28, 250 за Алина Кабаева, с което тя повежда в класирането. А това сладко и ми уличи се на Елизабет Паисиева. Състезателка на клуб Иляна, възпитаничка на треньорката Стела Салапатийска. Това, което трябваше да направи като дебют на световно първенство, помогна на отбора. Игра абсолютно без грешка за това, което е като предизвикателство пред нея, като изключвам неточностите и грешките на бухалки. Но и с въжето Елизабет се представи повече от прекрасно. Вече е любимка на публиката. Видим Елизабет Паисиева утре в финалите на въже и на бухалки. Близате и Стела Салапатийска до Елизабет.